Здравейте, може ли да ни покажете комплекти Мелисет? Да, заповядайте. Звъни. Ало, Ало, къде си? в Мебели идея съм. Видях, че си изпратил на Митко как една дама стои на комплект Мелисет Letters и реших, че искаш да ме изненадаш и дойдох направо да го видя в магазина на живо. Да, даже с Митко сега. Пием кафе и разглеждаме и други такива комплекти, Мелисет. Да, даже му кажи, че сме заедно с Петя, нали, жена му, и сме ви взели дебитните карти и направо мислим да си вземем 2 комплекта. Да, купете ги. Няма никакъв проблем. Добре. После ще се видим, добре. Взимаме ги, нали? Няма проблем. Ало, между другото забравих да ти кажа, че освен всички комплекти Мелисет, в Мебели Идея до края на месец май с 20% са намалени всички маси и столове от Ратан, както в онлайн магазина, така и в физическия магазин.